Добър вечер на 16 януари. Вие сте с вечерната емисия новини на телевизия Европа. Започваме с акцентите. Предоговаряне на споразумението за Брексит няма да има, заявиха от Евросъюза, след като британският парламент отхвърли сделката по излизането на Великобритания. Депутатите гласуваха мандат на кабинета да започне преговори с Съединените щати за F-16. На 340 училища затвориха врати и обявиха грипна ваканция. В британския парламент тече ключово за правителството на Тереза Мей гласуване, вот на недоверие. Всеки момент ще станат ясни резултатите. Имаме готовност да включим на живо специалния ни пратеник от острова Неда Василева. Вотът на недоверие беше внесен с нощи от лидера на опозиционната лейбористка партия Джереми Корбин, след като Камерата на общините отхвърли споразумението, което Мей договори с Европейския съюз за Брексит. Корбин призова за провеждане на нови избори и обвини Мей, че е пропиляла 2 години в преговорите за Брексит, като е действала единствено в името на своите тесни партийни интереси. Британският премиер от своя страна заяви, че нови избори биха били най-лошото нещо, което може да се случи, тъй като това допълнително ще усложни политическата ситуация и ще отложи процеса на Брексит. Евродепутатите обсъдиха ситуацията с отхвърлената от британския парламент сделка на Тереза Мей. Те изказаха мнение, че най-лошият вариант е Обединеното кралство да напусне Европейския съюз без договор. Някои парламентаристи изтъкнаха опасността от евентуално удължаване на действието на член 50, тъй като ще съвпадне с европейските избори през май и ще причини хаос. Европейския парламент реагира остро на решението на Камерата на общините на британския парламент, с което беше отхвърлено споразумението за излизане на Великобритания от Европейския съюз. Евродепутати предупредиха, че вариантът за Брекзит без договор е най-лошият сценарий, а удължаване на действието на член 50 от Лисабонския договор ще доведе до хаос, защото ще съвпадне с европейските избори през май. Вървим към сценарий Брекзит без сделка. Британското правителство ще трябва да промени своите червени линии. Ние сме отворени за преговори. Имаме доверие на нашия главен преговарящ Мишел Барние. Първите жертви на отегляне без споразумение ще бъдат британските граждани. Следващите стъпки трябва да бъдат очертани от британското правителство. Нито една хипотеза не може да бъде изключена, включително липсата на споразумение. До края на март остават близо 70 дни и като че ли Обединеното кралство е готово да бъде третирано като трета страна. Никога рискът не е бил толкова голям. Готови сме за всеки един сценарий, дори и за твърд Брекзит, каза пред евродепутатите първия заместник-председател на Европейската комисия Франс Тимерманс. Европейската народна партия смята, че няма място за предоговаряне на споразумението с Лондон, а следващия ход трябва да направи британския парламент. Аз съм горд европеец. Предложението за ефект на доминото не се случи, а точно обратното. В момента 27 държави са обединени. 28 правителства казаха да на този договор, а един парламент каза не. Не виждам място за маневри и предоговаряне. Никой не смята, че британците подхождат умно. Не е добра идея да се разбива Европейският съюз. Според групата на Прогресивният алианс на социалистите и демократите е време британците да се произнесат на нови избори или на нов референдум. Лидерът на либералите и координатор по Брекзит в Европарламента Ги Верховстад предупреди, че удължаване на действието на член 50 ще създаде казус с европейските избори през май. Ако Обединеното кралство иска да продължи действието на член 50, това означава, че ще влезем в изборния период на европейските институции, а това само ще влуши несигурността, посочи Верховстад. В деня, когато Брексит е основна тема в Европарламента в Страсбург, английските евродепутати изразиха тревога за бъдещето на Обединеното кралство от тук нататък. Какви са изходите пред кралството? Ще има ли нов референдум? Специалният ни пратеник Ани Бълджиян разговаря с английският евродепутат Джули Гърлинг.
Притеснявате ли се за Брекзит и ситуацията с него? Отдавна се тревожа за Брекзит. Още преди референдума имаше антиевропейско движение на крайно десни. Сега съм много притеснена, тъй като имаме сделка, която правителството договори с Брюксел, но която никой не харесва. Какъв е проблемът всъщност и как ще се реши? Датата за Брекзит, 29 март, е много близо. Изгубихме 2 години и половина и нямаме споразумение. Правителството трябва да направи някои промени и да стане по-гъвкаво, но не вярвам, че това ще стане. Остава вариантът Брекзит без сделка, който ще бъде истинска катастрофа, или вариантът за искане на удължаване на срока за Брекзит и втори референдум. Ако парламентът не може да вземе решение, то народът трябва да го направи. Някой казва, че втори референдум би било потъпкване на демокрацията, но няма друга по-добра алтернатива. Да, напълно е възможно да имаме нов референдум, но не можем да имаме референдум преди 29 март. Но никой не може да предвиди какви ще бъдат резултатите. Това, че има демокрация, не означава, че хората ще искат едни и същи неща. Много хора във Великобритания са гневни по различни причини. Някои се изкарват гнева на Европейския съюз, а други върху британското правителство. Настана истинска бъркотия. Какви са очакванията и прогнозите след решението на британския парламент да отхвърли сделката за Брексит, договорена от Тереза Мей? Ани Бълджиян потърси мненията на българските евродепутати Андрей Ковачев, Емил Радев, Момчил Неков и Ангел Джамбаски. Разбира се, най-добре, ако мене ме питате, и затова аз подписах писмото на моите колеги към гражданите на Великобритания, най-добре е отново да има запитване до гражданите на Великобритания при новите условия, когато знаят вече много повече от преди, когато са гласували на референдума, дали те искат да излезнат от Европейския съюз или са готови да останат заедно с нас. Смятам, че нов референдум, дали е възможно? Нов референдум, смятам, че също и това е опция след това голямо мнозинство срещу споразумението и е наистина уникална ситуация. Споразумението се отхвърля. Не искат обаче да излезнат и без споразумение. А тогава какво искат? Ние виждаме, че от тук нататък вариантите са много, но те всичките са в полето на правителството на Великобритания. Може да има твърд Брекзит, могат да удължат... Без споразумение. Без споразумение. Европейския съюз е готов и на този вариант. Аварийните мерки при твърд Брекзит вече се обсъждат и ние се готвим също за този вариант. Ако Великобритания излезе без сделка от Европейския съюз, тя напуска съюза преди края на плановия период до 2020 година, което означава, че ние няма да получим нейните вноски за 2019 и 2020 година. Автоматично означава намаляване на общата сума на парите за регионална политика, в това число и за България. Единственото сигурно към днешна дата е, че няма нищо сигурно. Варианти има достатъчно много, но това, което е важно да кажем за българите, че ние сме в ЕС-27, т.е. правата на българските граждани ще бъдат защитени по същия начин, както правата на германците или на французите. А за мен български интерес е да запазим колкото се може по-добри търговски отношения с Обединеното кралство. Според мен Брексит ще се случи, въпреки апокалиптичните прогнози на много мои колеги. Така че български интерес трябва да преследваме ние. Всичко останало е работа на анализаторите, на хора, които това работят. Това правят. Продължаваме да очакваме резултата от вота на недоверие в британския парламент и сме в готовност да включим колегата Неда Василева от Обединеното кралство, за да съобщим първи резултата, а и да разберем какви са първите реакции от там. Останете с нас, ето и още акценти до края. Проверяват как са разходвани средства по откриването на Пловдив, европейска столица на културата. С 10% ще бъдат вдигнати от 1 февруари заплатите на работещите в столичния транспорт. Народното събрание възложи на правителството да преговаря с Съединените щати за закупуване на нови изтребители за бойната ни авиация. Предложението на кабинета да се закупят самолети F-16 бе подкрепено от ГЕРБ, ВМРО и ДПС, а против гласуваха БСП, НФСБ, Воля и Атака.
Ще видим материала след минути. Сега продължаваме с още новини с днешна дата. С 137 гласа за и 43 против. Депутатите преодоляха 12-то вето на президента. Този път то бе върху промените в наказателния кодекс, които се дава възможност за отлагане до 48 часа на уведомяване на задържано лице. А уведомяването за задържане на непълнолетен пък може да се отложи до 24 часа. В подкрепа на ветото гласуваха единствено от БСП. Така промените влизат в сила окончателно. С тези текстове вие връщате развитието на правовата демократична държава във времената, когато хора са били прибирани от улиците и домовете си, от полицията, а за близките си те са били изчезнали, незнайно къде. Как ще обясните на една майка, когато 15 годишно е дете, не се прибере от училище и го няма 24 часа, и когато тази същата майка го търси в полицията и оттам скромно вдигат рамене, казват, ние не знаем къде е. Имаме двоен контрол от съда на евентуалното неуведомяване на конкретно лице. Първо имаме постановена мярка от съда, след това имаме възможност лицето, което е задържано, веднага да поиска съдебна защита и да поиска преразглеждане на мярката. Вие, тъй като не сте лишен от правото на адвокат и ще се свържете с вашия адвокат, мислите ли, че този адвокат няма да уведоми вашите близки или че вие няма да поискате от него това и че той няма и че това дали няма той да го стори? Казвам само като хипотеза. Го казвам да помислите дали това няма, това не би могло да се случи в реалността. Обединените патриоти все още нямат ясно становище дали ще се явят заедно на предстоящите избори за Европейски парламент. След повече от 5 часа разгорещени дебати и в отсъствието на представители на Атака, министърът на отбраната и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов бе категоричен, че време няма и възможно най-скоро трябва да се изяснят настроенията в малката коалиция. Стигнахте ли до някакво разбирателство как ще се явите на изборите? Значи обсъждаме този въпрос и ще продължаваме да го обсъждаме. Както виждате, вече 3 поредни пъти Атака не проявява интерес, но това не пречи да продължим разговорите в двупартиен формат. 3 пъти насрочваме писмено заседание, то не се осъществява. В края на краищата двете партии си проведоха разговорите. Продължаваме да разговаряме по тези въпроси. А от Атака казват ли ми нещо, защо не присъства? Ами ние винаги ги каниме с имейли, с смс-и. Не мога да ви кажа защо. Това означава ли, че ако се явите заедно на евроизборите, ще бъде без представители на Атака? Това означава, че разговорите продължават, както ви каза господин Симеонов. Както ви съобщихме и по-рано, Народното събрание възложи на правителството да преговаря с Съединените щати за закупуване на нови изтребители за бойната ни авиация. Подробностите в следващия репортаж. Бурни дебати и взаимни обвинения в лобизъм. Това предшества парламентарното гласуване на предложението на правителството да се преговаря с Съединените щати за купуване на американски изтребители за българската авиация. Големите отсъстващи от залата премиер и президент скараха БСП и ГЕРБ. Аз не знам какво е мнението на министър-председателя по този договор, а той категорично зависи в голяма степен от него. Поставения въпрос от колегата навежда на другия въпрос. А къде е главнокомандващия на Република България, който също е участвал и има отношение по въпроса, който ще дискутираме и който е подписал този документ, с който е стартирала исторически назад във времето процедурата. F-16 да ни бъдат предоставени безвъзмездно заради военните бази на Съединените щати у нас. За това призова лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединените патриоти Волен Сидеров. От 2006 година, вече 13-та година, Съединените щати, не НАТО, подчертавам, правителството на САЩ използва в България 4 военни бази безплатно. Най-богатата държава в света използва 4 бази в най-бедната държава в Европа, така е поне по Евростат, безплатно. Това добре ли е? Справедливо ли е? Прагматично ли е?
Оправдано ли е? Премиерът Борисов и президентът Радев не се отзоваха на търсенето на депутатите. За сметка на това, управляващи и опозиция се разделиха в подкрепата си за договора. Движението за права и свободи категорично подкрепя решението и ще гласуваме за. Аз изразявам позицията на Националния фронт за спасение на България. Ние категорично ще гласуваме против това решение. Цената и условията по плащането и сроковете трябва да бъдат приведени близко или равни на нашите условия, гласувани през лятото на миналата година. Ние ще инициираме референдум за това, целесъобразен ли е този харч? За разумния баланс в харчовете от българския бюджет, които да съчетават грижата за националната сигурност, но и за социалната политика и икономиката на страната. Заради тези позиции, които са ясни и последователни в годините, както вече знаете, БСП няма да подкрепи това решение. Аз съм убеден, че българското правителство ще защити националната сигурност на България и ще можем да имаме съответната интегрирана боеспособност и изграждане на способности да бъдем част от НАТО. Всеки един български народен представител, който днеска подкрепи предложението на правителството, ще гласува за сигурността на България и за изграждането на една модерна и боеспособна българска авиация. Там, където свършва популизма, започва лобизма. Ние точно това чухме сега. Миризмата на група лобизъм, която усещам в момента, в отмяната или промяната или катарзиса в отношението на БСП към този въпрос е отвратителна. В крайна сметка парламентът даде зелена светлина за стартиране на преговорите за F-16. Гласували 214 народни представители, за 130, против 84, 0 се въздържат, предложението е прието. Посолството на Съединените щати в България пък приветства решението на парламента и изрази очакване за укрепване на сътрудничеството между двете държави. Над един декар са унищожените дюни край къмпинг Смокиня, съобщиха от регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите в Бургас. Всички те попадат в частни терени, като само една малка част е в концесионната територия на плажа. Повече от декар са унищожените от багер дюни край къмпинг Смокиня. След замерванията на геодезистите е установено, че точно 1205 квадратни метра от защитените територии са унищожени. Една голяма част от тях попадат в частния терен на 46-годишния Иван Нончев от Бургас, който бе обвинен от прокуратурата, че е поръчал разораването на терена. Най-голямата квадратура, която е увредена, е в неговият имот, 622 квадрата. Тези съседни имоти са увредени поради движение на тежката техника. Разрушавайки тези, които се намират в основния имот, просто маневрирайки, техниката е засегнала и други дюнни местообитания на съседните имоти. Много малка е частта на морския плаж. От регионалната екоинспекция заявиха, че щетите са огромни. Повече от век ще е необходимо за естественото възстановяване на природната забележителност. И ние ще се опитаме, такава практика в България все още няма, да се свържим с научните организации и да уточним е ли е възможно да бъде възложено възстановяване на местообитанието. От РИОСВ Бургас уверяват, че няма опасност, след като дюните са унищожени, да бъде променен статутът на терена, който попада в защитена територия. Няма как върху тях да има реализирано строителство и то да бъде разрешено от съответните компетентни органи. Посегателството върху дюните край къмпинг Смокиня бе извършено в края на миналата седмица. Малко след това бяха задържани извършителите, а прокуратурата в Бургас повдигна обвинение на двама души – 46-годишният Иван Нончев, сочен за поръчител, и 24-годишният багерист Манол Пазвантов. 32-годишният Йордан Пенев, който нападна с брат курсанти от Висшето военно училище, остава в ареста. Това реши районния съд в Казанлък. Мотивите са, че макар и с постоянен арест, мъжът може да се укрие, тъй като не е живял на адресната си регистрация повече от 7 месеца. В неделя Пенев заби брат в кола на курсантите на пътя Гурково-Сливен. Нападателят на петимата курсанти Йордан Пенев остава в ареста. Районният съд в Казанлък постанови най-тежката мярка задържане под стража, защото има опасност мъжът да се укрие. Мотивите на съда са, че макар и с постоянен адрес, криминално проявеният Йордан Пенев не е живял там повече от 7 месеца.
Считаме, че е на лице реална опасност да извърши друго престъпление или да се укрие от наказателно преследване и тази мярка за неотклонение и задържане по стража е законосъобразната мярка в случая. Според Йордан, причината за случилото се е, че курсантите пречили на движението и го ядосали. Не съм посявал на хората, ударях колата и стръгнах. Това е. Приятелката на Йордан, Меглена, твърди, че курсантите първи ги провокирали. Като видяха, че не могат да ме изпреварват, почнаха да карат нервнично. Светеха, къси дълги, къси дълги. Викам, нещо става. Като ни задминаха вече, съм показа среден пръст. В неделя край Гурково криминално проявеният Йордан Пенев удари с брадва предния капак и стъклото на лекия автомобил, който пътували петимата курсанти от Военния университет във Велико Търново. Мъжът призна вината си, но твърди, че зад волана е била жена му. Заради противоречивите показания тепърва ще се изяснява кой от двамата е шофирал автомобила. Полицията се намесва категорично при всички криминални случаи, независимо от кого са извършени и какви са те. Това заяви министърът на вътрешните работи Младен Маринов на въпрос относно зачестилите случаи на агресия от страна на роми през последните седмици. Маринов обясни, че се реагира незабавно от органите на реда и целта на полицията е да предотврати създаването на етническо напрежение. Мисля, че е ясно и през изтеклата година и през новата година, че полицаите се намесват категорично, независимо за каква престъпност, аз не я определям като по етнически принцип. Там, където има извършени престъпления, ние реагираме незабавно за задържане на извършителите, разследване и представяне на съд. По отношение на ескалация на напрежението при последните случаи, работата на МВР е да не допусне ескалация на напрежението и да съдейства на държавните институции и на гражданите при решаване на всеки един проблем. Така че ние сме представили да работим по справяне с общо казано битовата престъпност и конвенционалната престъпност. Цифрите показват, че работим в правилната посока. Икономическа полиция към областна дирекция на МВР Пловдив започва проверка по данни на извършено длъжностно престъпление. Покрай организацията на Пловдив, Европейска столица на културата 2019, органите на разследването се самосезираха след серията от медийни публикации във връзка с изразходване на средствата за откриващото събитие. Евентуалното престъпление се изразява в сключване на неизгодна сделка, от която е произлязла значителна вреда за организация, ръководена от длъжностно лице. Във връзка с множество публикации в медиите, окръжна прокуратура Пловдив се самосезира с оглед евентуално извършване на длъжностно престъпление или сключване на изгодна сделка във връзка с разходване на средствата за откриването на Европейска столица на културата Пловдив 2019. Проверката е възложена на сектор икономическа полиция, като е даден срок за приключването е от 30 дни. Ако говорим за сцена и ако говорим за съоръжение, това е около 200 000 лева, малко над 200 000 лева. Всичко друго, което е свързано с техническо обезпечаване, сумата е 800 000 лева. Над 340 училища затвориха врати и обявиха грипна ваканция в областите Бургас, Стара Загора, Сливен, Шумен от утре 17 до 22 януари. Учебните занятия в община Перник също са прекратени заради високата заболеваемост на учениците. Повалени за един ден ударно. Така мигновено идва вирусът, който върлува у нас през последните няколко дни. H1N1 и H3N2 – това са двата типа вирус А, които ни атакуват в зимните месеци. Най-податливи са децата и възрастните хора. Поразените, както вие казвате, с грип са основно деца между 4 и 8 години, възрастни пациенти над 55-60, рискови групи са това и обикновено дечицата, които ходят на детска градина в училище, са тези, които разпространяват така инфекциите в семейството и в определена среда. Заради вируса учебните занятия до петък в над 340 училища в страната са преустановени. Грипна епидемия е обявена за областите Бургас, Стара Загора, Сливен, Шумен и Пазарджик. От 17 януари до вторник, 22, учебните занятия в община Перник са прекратени. До петък в Пловдивска област две училища също ще останат с затворени врати. Грипът, който сега върлува, се разнася по въздушно-капков път, предупреждават медиците.
Това, което е най-характерното обаче, е, че болните наистина са повалени. Те трудно могат да станат от леглото, подчертано бесилие и на всичко това на фона на една висока температура. Когато грипът не бъде излекуван, може да се стигне до усложнение. Кашлица, придружена с хрема и висока температура. Това са първоначалните симптоми. Според здравните власти и Мария Минчева от Столична община, съвсем скоро се очаква грипната епидемия да завладее и София. След градовете, които бяха обявени, София предстои всъщност да се обяви такава грипна епидемия. Това ще го решат, пак казвам, от съответните столични регионални здравни инспекции. В случай, че бъде обявена грипна епидемия, съответно грипна ваканция, тя ще се отнася за училищата, детските градини и в предходни години в случай на такива епидемии работят. Единствено и само, което е важно, е, че се спазват много строги санитарно-хигиенни мерки. По време на грипната епидемия лекарите съветват да проветряваме по-често помещенията, в които се намираме. Също така, ако усетим първите симптоми на заболяването, да останем вкъщи на топло. От началото на следващия месец вдигат с 10 на 100 заплатите на работещите в столичния транспорт. Това съобщи кмета на София Йорданка Фандъкова. Столичният градоначалник присъства на представянето на нови автобуси, които ще тръгнат от 17 януари по две от най-дългите линии в града. След преговори с синдикатите вече е решено. От 1 февруари ще бъдат вдигнати заплатите на всички, които работят в столичния транспорт. Така средната заплата бруто, която е между 1600 и 1700 лева, ще бъде дигната с 10%. Това съобщи кмета на София Йорданка Фандъкова, която представи пред журналисти 30 нови газови автобуса, с които се подменят две от линиите в София. Градският транспорт е една от сферите, в които сериозно се усеща липсата на работна ръка, твърди Слав Монов, директор на столичния автотранспорт. Причината е, че квалифицираните шофьори търсели по-високо платена работа в чужбина. Както във всички сфери, така и в градският транспорт има недостиг на работна ръка. И в автотранспорта работят над 2000 души, от които около 1200 са шофьорите, водачите. Значи всички ще получат увеличение. При нас средната брутна работна заплата за водачи е около 1700-1800 лева. Освен че се вдигат заплатите, продължава и обновяването на автопарка на градския транспорт. Кметът Йорданка Фандъкова присъства на представянето на нови 30 автобуси, които тръгват от 17 януари по две от най-дългите линии в града – 7-2 и 8-4. Превозните средства отговарят на най-високия екологичен стандарт – Евро 6. Очакваме до края на годината да пуснем още 82 автобуса, 22 от тях вече са налични, оборудват се и може би до края на месеца или най-късно в началото на следващия месец ще бъдат пуснати по други линии от градския транспорт. Кметът Фандъкова съобщи още, че са започнали да пристигат и част от 60-те нови съчленени автобуси и тяхното пускане в движение ще е до няколко месеца. Както вече разбрахте, правителството на Тереза Мей оцеля след гласувания вот на недоверие в британския парламент. Включваме сега от Обединеното кралство Неда Василева, след като бе гласувано в британския парламент вота на недоверие. Неда, добър вечер. Очаквано ли беше? Какво се случи при гласуването? Добър вечер, колеги. Добър вечер и на зрителите на телевизия Европа. След дни като вчерашния и днешния, вероятно премиера Тереза Мей си потвърждава на ум поговорката, че понякога проклятие да живееш в интересни времена. Въпреки това, нейният кабинет оцеля само с 16 гласа повече. 325 бяха гласовете на депутатите днес, които подкрепиха правителството на Тереза Мей, срещу 309, които гласуваха за това тя да си подаде оставката. Това се случва след вчерашния безпрецедентен исторически вот срещу споразумението за Брекзит, което беше гласувано в британския парламент, в долната камара, след което вотът на недоверие беше иницииран от лидера на опозицията Джереми Корбин. Това
Според мен и според медиите на острова беше по-скоро неочакваното решение, тъй като след толкова голямо отхвърляне на сделката, договорена между министър-председателя Тереза Мей и европейските лидери за Брекзит, очакваше се, че по-голямата част от членовете на парламента няма да подкрепят и оставането и на власт. Оказа се обаче, че вариантът от тук нататък е друг и веднага след гласуването тя излезе и от трибуната каза, че инициира среща още тази вечер с депутатите, с членовете на партиите в парламента и с тях ще се опита да стигне до консенсус какво да прави държавата от тук нататък. Какво ще се случва, ще видим, тъй като по-голямата част от депутатите пък заявиха, че няма да седнат на масата на преговори с министър-председателя, освен ако тя не изрази готовност сделката за Брекзит да бъде предоговорена. Нещо, което от Европейския съюз, обаче ще видим каква ще бъде волята да се случи, тъй като знаете, повечето европейски лидери за момента казват, че предоговаряне на сделката на Брекзит от тук нататък няма как да има. Така че напрежението е голямо и наистина в следващите дни би трябвало да видим и какво ще се случи. Всъщност премиера Тереза Мей има само два работни дни, в които може да вземе такова решение. Очаква се другата седмица вече Великобритания да изрази готовност и пред европейските лидери за това какво ще направи от тук нататък и дали 29 март е възможна дата наистина за развода на Великобритания с европейското семейство. Тоест не да всичко това, което Тереза Мей така разгласяваше като глашатай в цяла Европа в последните доста месеци за предоговарянето и това, че тя не се огъваше до този момент, това означава, че тази вечер тя дава стъпка или няколко стъпки назад с тези си преговори, които ще проведе с останалите в парламента. Все още е трудно да се каже. Това е информация наистина от последните минути. Тя излезе на трибуната и каза, че иска да разговаря с членовете на парламента, за да стигнат до единно решение. Тя наистина прояви твърдост, че предоговаряне няма как да се случи, въпреки че още миналия месец сделката трябваше да бъде гласувана от парламента и тя я отложи точно с идеята, че все пак може да поиска някои промени по споразумението от европейските лидери. Днес вие чухте и в репортажа на колегата Ани Балджиан, напрежението и сред европейските лидери беше голямо и там имаше безсънна нощ след вчерашното гласуване, защото всички погледи сега са към Великобритания, към Лондон, към Даунинг Стрит и към решението на Тереза Мей, дали ще има ново предложение и какво би могло да се случи от тук нататък. Във всеки случай, най-лошият вариант е Брекзит без сделка. За това се обяви бизнеса. Днес в официално становище някои от директорите на най-големите компании и банки в Великобритания казаха, че категорично са против такова решение. Брекзит без сделка, защото то ще удари финансово много сериозно Великобритания. От друга страна, големи са притесненията и за хранително-вкусовата и за фармацевтичната индустрия в страната, ако Великобритания излезе без споразумение от Европейския съюз. Не да в последните 24, 48 или 72 часа все по-често се чува най-много чест израз нов референдум. Поне такива са новините, които достигат до България. Така ли е и в Великобритания? В Великобритания това се чува не само през последните 48 часа, а като че ли още от миналия месец, когато, както споменах, беше отложено веднъж гласуването в парламента, а след снощната вечер, която очевидно даде ясен сигнал за споразумението, в който изглежда в момента и решението на Тереза Мей, решението за нов референдум, да, все по-често се чува като възможно. Въпросът е обаче кой ще се съгласи на това, защото то ще излезе много скъпо на Великобритания и е възможно при нов референдум гласовете за това островът да остане в европейското семейство, вероятно ще са повече, отколкото това, което се случи на първия референдум през 2016 година. Добре, благодарим ти за това включване. Неда Василева от Обединеното кралство с новината за това, че правителството на Тереза Мей оцеля след гласувания преди минути вот на недоверие. Председателят на Камерата на представителите на Съединените щати е частично затворено вече повече от 3 седмици заради спора между Доналд Тръмп и демократите в Конгреса относно финансиране на стена или ограда по границата с Мексико.
Русия изяви желание да се разбере с Съединените щати за запазване на договора за ликвидиране на ракетите със среден обсег, но трябва добра воля и от отсрещната страна, каза руският външен министър Сергей Лавров. Вашингтон заплаши да изтегли от стратегическия пакт, тъй като Москва го нарушавала заради тестове на нейна нова ракета. Съединените щати ще започнат напускането на договор за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсег на действие, сключен с Русия. Това ще стане на 2 февруари, заяви първият заместник държавен секретар на Съединените щати Андреа Томпсън, която е отговорна за контрола над въоръженията и международната сигурност. Процесът по напускане на договора ще бъде 6 месеца, пише Reuters. Така Вашингтон окончателно прекрати надеждите на Москва за продължаване на договора. По-рано външният министър на Русия Сергей Лавров заяви, че Москва е готова да работи за запазването на ключовия договор, въпреки множеството пречки, надявайки се на разумен подход от страна на Вашингтон. Готови сме, както и преди, да работим за спасяването на договора за ликвидиране на ракетите със среден обсег. Надявам се, че европейските страни също имат интерес от това, а не да застават зад американската позиция. Миналата година Съединените щати заплашиха да се изтеглят от договора от 1987 година с аргумента, че Русия не го спазва. Документът, подписан от лидерите на Съединените щати и бившия Съветски съюз Роналд Рейган и Михаил Горбачов, забранява наземното базиране в Европа на ракети с малък и среден обсег на действие. Русия отрече да е нарушавала споразумението. Новият специален пратеник на ООН за Сирия Гир Педерсен се срещна с външния министър на страната Уалид Алмуалем. Педерсен, който е на първата си официална визита в Дамаск, заяви, че разговорите с сирийския топ дипломат са били конструктивни. Сред задачите на норвежкия дипломат, който в началото на годината пое поста, са договаряне на политическа сделка между сирийското правителство и кюрдските групи в Дамаск и свикване на комитет за напускане, за написване на нова конституция на Сирия. Новият специален пратеник на ООН за Сирия Гир Педерсен, който във вторник пристигна на първото си посещение в Дамаск, се срещна с външния министър на страната Уалид Алмуалем. След проведения разговор Педерсен заяви, че е имал конструктивна среща с топ дипломата на Сирия. Имахме конструктивни разговори с господин Муалем и ще продължим близките контакти в бъдеще. Педерсен е четвъртият пратеник на ООН за Сирия от началото на войната през 2011 година. Норвежкият дипломат пое поста от Стефан де Мистура, който в края на миналата година се оттегли заради семейни причини. Задачата на Педерсен е да се опита да договори политическа сделка, която Западът очаква, за да започне да оказва подкрепа за реконструкцията на страната след войната и за връщането на милионите бежанци в страната. Миналата седмица помощник външният министър Айман Сусан заяви, че правителството в Сирия е готово на сътрудничество с ООН по отношение на политическа сделка с кюрдите в страната. Кюрдските формирования, които контролират обширни територии в северна Сирия, подновиха контактите си с Дамаск, след като американският президент Доналд Тръмп заяви, че Съединените щати се изтеглят от региона. Пратеникът на ООН се фокусира и върху свикването на комитет за написването на нова конституция на Сирия. Блясък, елегантност и стил на берлинската седмица на модата. Брандът Марк Кейн на братята Шлотерер заложи на модели с разнообразни кройки и силуети. Американската актриса Сара Рафърти пък показа лимитирана серия дамски чанти с марката Марк Кейн. Германският бранд Марк Кейн показа новата си колекция Есен зима 2019 в Берлин. Моделите се разходиха по подиума в разноцветни облекла, вдъхновени от британския шик и стила Mix and Match, комбинация от разнообразни щампи и материи. Публиката видя рокли, поли, блузи, пуловери и сака в бяло, черно и сиво. Специален гост на шоуто беше американската актриса Сара Рафърти, позната с ролята си в сериала «Костюмари». Тя си сътрудничи с Марк Кейн за благотворителна кампания. Рафърти представи лимитирана серия ръчно изработени дамски чанти за германската марка, специално за Деня на майката. 50% от нетните печалби ще бъдат дарени на Plan International, хуманитарна организация, която защитава правата на децата.
За първи път в България идват чудотворните мощи на Свети Ефрем Нови утре във Враца, а на 18-ти петък в Перник. Точно 9 часа утре с мощите му ще бъдат донесени от митрополита Григорий в храм Свети Николай във Враца. Не случайно е избрано, когато честваме паметта на първия монах в православието Свети Антоний Велики, да бъдат посрещнати мощи на един негов достоен последовател, чудотворецът Ефрем. Икона на Свети Ефрем Нови с частица от светите му мощи пристига във Враца в четвъртък в 9 часа в храм Свети Николай. Светината ще остане изложена за поклонение през целия ден. В 16.30 часа пред иконата ще бъде отслужен молебен за здраве и душевно спасение на християните от негово високо преосвещенство врачанския митрополит Григорий. Идването на мощите на Свети Ефрем Нови чудотворец съпътства и събитието по представяне на книгите, посветени на него. Свети великомъченик и чудотворец Ефрем Нови и детската Светецът Светкавица от 17 часа и 30 минути в регионалната библиотека Христо Ботев във Враца. Телевизия Европа е медиен партньор на книгите за живота и чудесата на Свети Ефрем Нови. На 18 януари пък в 9 часа в храм Свети Иван Рилски в Перник ще бъде посрещната иконата с мощите на Свети Ефрем Нови и отново ще предстои през целия ден. За финал спорт Григор Димитров победи уругвайца Пабло Куева с 3 на 1 сета и се класира за третия кръг на откритото първенство по тенис на Австралия. В петък българинът ще се изправи срещу италианеца Томас Фабиано. Григор Димитров се класира за третия кръг на Australian Open, след като се наложи с 6-3, 6-7, 6-3 и 7-5 на уругвайца Пабло Куевас. Срещата беше изключително равностойна, въпреки че самото начало предвещаваше по-лека победа за Димитров. След това Куевас намери ритъм в играта си, показа много прецизни сервиси и заби 15 таса, докато българинът направи 8. В следващия си матч Хаско Влията ще се изправи срещу Томас Фабиано от Италия, който пък записа много труден успех с 6-7, 6-2, 6-4, 3-6 и 7-6 срещу 211 см Райли Опелко от Съединените щати. Григор Димитров започва мощно матч и благодарение на един пробив успя да поведе с 3-0. Това му позволи да вземе първата част с 6-3. Във втората част двамата тенисисти печелеха своите подавания, така се стигна до тайбрек. Допълнителното разиграване не започна добре за българина, който се оказа изоставащ с 2-4 преди смяната на полетта. Куевас удържа преднината си и при 6-4 стигна до 2 сетбола. Димитров отрази първия, но нямаше шанс при втори и уругвайцът изравни резултата в мача. Димитров поведе в третия сет, но Куевас изравни. След това българският тенисист направи пробив, който в последствие беше затвърден и Димитров поведе с 4-1. Този пробив доведе до нов успех за българина 6-3 и 2-1 сета. В четвърта част двамата взимаха подаванията си до 5-5. След това Димитров проби подаването на Куевас в много важен момент и получи правото да подава за спечелването на мача. Той спечели своя сервис гейм при първата си възможност, а с това взе победата в сета и мача, за да се класира за трети кръг на Australian Open. За Димитров това вече трета победа срещу този съперник от 4 мача. За шести пореден път пък Хаско Влията се класира за третия кръг на турнир от големия шлем в Мелбърн. И в края на емисията още веднъж акцентите от деня. Предоговаряне на споразумението за Брексит няма да има, заявиха от Евросъюза, след като британският парламент отхвърли сделката по излизането на Великобритания. Депутатите гласуваха мандат на кабинета да започне преговори с Съединените щати за F-16. На 340 училища затвориха врати и обявиха грипна ваканция. Проверяват как са разходвани средства по откриването на Пловдив, европейска столица на културата. С 10% вдигат заплатите на работниците в столичния градски транспорт. Демократите искат президента Доналд Тръмп да отложи заради парализата на правителството речта си за състоянието на Съюза. Германската модна къща Марк Кейн показа новата си колекция Есен-зима 2019 в Берлин. Още новини по телевизия Европа очаквайте точно в 22 часа.